Снимам ли? Снимам. Здравейте хора, аз съм Iron, с мен е Николов 7. Сега скачаме на PvP на RP FPS. Абе, аз съм готов. 100 и нещо, не знам. Ема къде. Ето къде някакви се бият. Давай. Давай, я. Тя да само може да се Ко? скачи. Чай си намаля чата, защото с... много мадара. Как го банаха това? А? Как го банаха репликата? Що? Не знам. Не съм гледал нещо на... Ай, краш. Да побради. Да, е спия. О, аз бия по това. По кратата. Той е слаб. Деба бъгна ми с страничката, брат. Не знам, всички ме псуваха до някакви дни на МСГ. Няма това вече спрете от днес. Баси ме лето, човек. Аз ще го на ето. Защото е слаб като го гледам. Вие го напредняхте колко човека е. Крафтър? Не, аз го на някакъв нещо си. Да, маймуната. А, его е крак. Па, то от конобак има. Ето не му има хитне. Какво е... Той ще го дропна. Той е ял лек, май. Въй, тъско ма направи. Чай бе, уч. Тук на някакъв как му лагва. Комбо не мога да карам, ще му забива въздуха. Добре, влязох пак в някакво меле. Идвам та. Ще намеря и сега. Да, е пак ти лага. Steam PvP. Запалин, т.е. няма го бия. Те ма бият, бас, педалите. Айде и този да ма почне сега отпреде. Въните ще убие, да е много силен. Кой? Въните е много силен. Кой та? А, фъни бъни. Аз ще бия този, че няма каска, бой. Дропна го. Про 3. Геймъра? Да, Про 3. Да, но ма бият тук, трима ма бият. Това някак много пак, бе. Дебати. Чай репотна. Бързо. Ей сега. Чай си прибера тези айтеми да ни... Отъфът някакъв параметр от мен и се ще купи. Аре, лаве, то ме бяга. Да, запалини тъпион. Не, запалин трус ли е, бе? Да, запалин е трус. Браво е, те въпил съм слаб с те спели. То ще го дропнем с запалина. Ей, ба, това ще сложи друга каска. Браво, нас е добър спели. Фъни бъни трус ли е? Казвай, че някак те бие. Добре, ще бия Steam PvP, да знам, защото фънито го бие, аз ще го бия. Той сме наби мене. Чакай бе, брат, то с команданика и бас и скилна тия, брат, то направо. Добре, те са ми трус. Крафтъра не е много. Не, той не ма би тук. А, крафтъра, той скил му прави играта на това. Добре, още не чувам, бе. Steam PvP, ай бойко. Него сега. Пели, бе. Аз съм 2 пели, една. Аз 12. Ей, пърл блокнаха ма, брат. Добре, дропнахме го то. Аз си взема... Не взех нищо. Хубаво. Нямам пели вече. Аз трябва... Ние ги избихме тук. Вече имам пели. Хотър сутри. Крафтъра. Ева. А, ти ми прави. Еми, окей. Не. О, бой. Да искат им, защото сме много хора. Абе, бой по дебеля. А, тук бе...
О, горкички, я. Аз ги бъркам и ти Виж, тим ни прави. Окей. Ой, Тим е на Funny Bunny. Пали го е. Ще го бия, ако да направя. То след той, бе. Виж го това Funny Bunny, какво ми прави. Не ме би мене, бе, аз не те бия. Ще го бием ли? Окей. Умираш, бе, брат, умираш, бе. наземни комбота. То ще бяга при Funny Bunny, бе. Да, ще се скри, гледай. Не мога го бия, брат. Брат. Айде, без каска. Мах ти от него, е. Я убия да е толкова. Хикай го да не тяга. Не мога, то се е застанал от мен, хитвам го. Умря. Не умрял. Хитвама няма си. Да, и аз ще го хитвам. Аз се забих в него. Умря. Не умрял. Брат. Умря. Да и какво накарал? Умря. Ела ти дам нещо. Не умрял, май. Умрява, брат, инви си има. Какво искаш? Имам фул акс. Минака ксето. Ела, там. Или ела на FPS, този да не направи, не ми да напръсне. Не, дай тук. Окей, ето. Аз пък лайк FPS, бе. Хубаво, ще скочим още веднъж. Той крафтър роде ма псуваш и сега ми прави ти мене. Тям съм. Не ме интересува, брат. Ще му пиша, че ти го биеш и аз го бия. Хубаво, аз взех по-ушното, така няма. От FPS-а, къде ги тропнах. Ще скачаме ли пак? Той крафтъра ми пише, айде брат да сметим. Аре, скочим още веднъж, ще го спръклипа. Къде е файрката, бе? Това ли е? Не, това е режим. Не мога да намеря файрката. Ей. Аз ще купувам хелтки и скачвам. Виж, крафтъра е пред теб. What the fuck, то сегове ли ни дава? Гледай го, е. За ти ни дава егове. Не, ще ги дам. Не ми трябва. Ще го бием ли то с крафтъра? Той крипър е негов, той ни го дава да сметим с него. Ще го давай сам. Не ми трябва, взимай го. Който? Dark Smile. То Steam ли е Dark Smile? Хел. Няма нищо. Война, то с FPS само да чат хелпър и не бил годове. Само аз съм ендъргът. Тя бе, няма на някой тук, бе. Ела на енда, искаш ли?
аз какви хомове имам 6 хомове. Тук някакъв е гърмял. Трябва да си сменим, че се карам пак. Home spawner. Като home spawner. Тук където гърмяхме Iron Golem спаунера. Home AFK. Ти продаваш Iron Golem спаунерите? Аз нямам. А? Нямам аз Iron Golem. Клима имаш ли тази? Да, преди имах. Брат, тук няма никой тя да видя на FPS. Я чай. Ти какво ще го спираш, че сега няма PvP? Не, то сега ще дойдат. Warp, FPS, панели. Те в окадърно не написах. Аре брат, някой да дай. Его някак да е така. Това фанито. А? Фанито ще го добавя. Ху. Той фанито май чат хелпър. Давай. Отя мен да видя, брат, тук няма PvP. Левски е тук, добре, ще го чакам да скочи. Ало. Мато? Ти там не му стигаме. Но и аз опита да го направя. Аз един път така смислих. Ама ти малко ти. Като бяхме пътуване, той ме бие, че ще не му бие. А сега трябва да го пазвам. Ме и човек лапа, какво искаш? Той даде игри, парек да сметим. На Енда има PvP. Я го дай на мен този крипър, че ми трябва. Имам само един. На Енда има бахти на лето, брат. Скачам. Също. Аз тия. Ента, от самите плъшки. Що не давахте в кресито? Има сега тук. Малко. Той вчера се садна. Ние обсъднахме с това. С терора. А той въобще не е килаура. Ще бия по Ники Плейс, брат. Къде е, бе? Течам. Той яде лега, бас. Ма те Тенчо ми е тръс, аре бе. То те Спартан са армии и спартаните са ни тръс, бе. Да, това е това от този текст. Той е ската. Дега, брат, те ма бият с кномбак, мамичката им да еба. Айде, колко фулки убие тук е? Кой? Кажа 6. Ега, педерасче малко. Мани, ти вече почна да ставаш селски апарат. Ми
То аз съм си, просто аз преди не миквах, ще са Не ти беше колко за ранка. Охо, Иван го путна в трапа. Я им си, Иван ми кажи дали умрял в трапа. Бог щях да умра. Фиарки. Да, Иван, нещо си там. Да. Нищо е протеиничка. Умрял ли? Не умрял. Абе, гледай ги пак двете На мен много. вчера наш кой ми стана тръсва, човек. Тим Год и Спартаните. Им го. Да, ама аз Спартаните ще ги махам. Пак якен е да. Мен не. О, мен ме бутнаха в трап. Мен ми правят 3 в 1 Теодоров скил на тя Ники нещо си и Ганг нещо си. Мамичета им да е. Николов пас ме иска ли проект бързо? Где той е в лефтол паси? Късно е. Ще умра, аз дори не успях да се взема. Аз сега си избягам. О, 2 в 1 дори. На мен ми правиха 3 в 1. Мрях, бе. Аз съм жив. Деба, аз изнасям Левски и умрели, ама ти им идват. Абе. Айде в момента ми за Теодор. Чай, репотвам. Гледай го, майка ти педераш, че малко каш си ще ме трап. Деба, мамата, деба го па. Да, кажи да си 6 в трап. Мен ме бутнаха в трап, обаче съм жив. То с ко правиш, ма би бе. О, кабо. Да. Мишо ти е с град на пейки, после игра малко. Коя дивизия си? О, кова. Що не още крейства, това ще ли сърди крейства? Не. FPS стат ме лета, ама човек те Спартаните много ме нерват. Не, някой не къпне на FPS. Ей, сега идвам. На FPS? Да, да. Обаче те Спартаните по-добре да не са ни тръси. Най-хубавото ще станем само с Steam Code, защото те Спартаните много ме нерват, човек. Кой се биеш на ента? Кой иска си кажа? Ето, Дея Денджо, човек, значи аз съм бил бутал си фулка в трап, отивам взимам си я и то с Дея Денджо идва и вика дай фулката, аз си го бутнах. И ба майката. Николов, къде си да ти хелпна? Николов, къде? Николов, къде? Саут, добре. Ба. Кажа 6, ево тука бе. Да, и аз ще го бия. На мен ми помогнеш. Къде идвам, Саут си идвам. Бати Левски. Аз фанах някакъв бой пивдиликъв. Този губак не е трус. Фанах някакъв тиша. Кажа 6 би. Ни с губак е ноби някакъв. Николов, бягай на И, стилме трап. Аз имам на норча, ама не мога да отида сам. Ампер. Имаме сейф румове там. Брато! Тука бе. Ай бе, кажа 6, стига бяга бе, майката тебе бе. Абе, на тос няма ли да му свършат тъпти перли тебе, новата съм. Аз казвам, да те рони може да те.
No. Сега. Викне това. Шеф, няма трапваш ти ба майката. Аз пак съм в трап, брат. Пак в този същия трап, дето паднах от деве. Кой е то? Левски. Паднах трап. Абе, кой ще биш ти? Аз се бия с Левски. Гъба, аз съм в трапа над Левскито. Хелпни ми. Той ми е тръст ми е. Добре, кажи му да... Брат, то ма би, бе. Тръст майна, няма как. Той ще ма дропне. Как леко е? Еро се хвърли пери нагоре. Айде, кажи Петко, да. Майка. Бах ти, меле. Сега ще го пусна долу, педерас. Кой само ме кнопва, Хвърлих неплъвки. Аз бия Левски, брат. Първо ме бие предета. Но ние сме в трап майна. Кажи ми, тим, брат, че бия Левски, какво да правя? Чекай сме обично багал, мизерник. Всичкото тъпо и всичките ключове ми ги даде, така че в ответ. Мене ми даде. На мен ми даде 5. Всичко си ми даде на мен. Айде, аз умрях, брат. Някой падне и умря в трапа. Аз. Сигурно не си воднал. Плаши. Метнах перла и умрях. Сега пак игра.